Здравейте, аз съм Силвия Великова и следващите 30 минути с моите гости ще се опитаме да коментираме случилото се днес в парламента. Промените в закона, промените в Конституцията минаха, не просто минаха, а минаха с 184 гласа. И темата на дебата ще се състои ли бързо или бавно реформата, вече беше подменена с друга. Защо така гласува Атака? Ще погледнем на случилото се в парламента от гледна точка на бъдещето на съдебната реформа и какви заявки дадоха тези гласове, но от гледна точка на политическите промени, които ни показаха те. Емилия Милчева от Юри Репорт е моят събеседник сега. Здравейте. Здравейте. Аз искам да се върнем към малко преди 8, т.е. 8:30 някъде, когато изненадващо премиера Борисов се появи в парламента, за да цитирам, помоли за поне 180 гласа. Очевидно е бил доста убедителен, след като до вчера коментирахме дали изобщо ще се съберат 180 и се правихме сметки какво ще стане между 160 и 180. Сега видяхме 184, при това и от Атака. Но, помоли ли Бойко Борисов или договори? Това, което е договорил, ще стане ясно по-късно, но това плаващо мнозинство с Атака всъщност не е ново за ГЕРБ. Защото първото правителство на Бойко Борисов беше също подкрепено от Атака и тогава отново БСП в лицето на соцдепутат Антон Кутев, няма да забравя, беше се опитал да иронизира как това е първото правителство в Европа, което има подкрепата на националистите. Извън тази тема и ироничните подмятания на някои колеги дали са свършили рублите или нещо друго, но така или иначе, 9-те гласа на Атака, всички, които бяха в зала, гласуваха за, накараха реформаторите след гласуването да питат правосъдния министър доволен ли си или си доволен. Което, нали, с тази игра на думи всъщност поставя така новото мнозинство пред, първо пред два въпроса, стават ли излишни реформаторите. Защото обаче чух и друга гледна точка. Не стават ли излишни АБВ, които на практика създадоха напрежението около днешното гласуване? Би могло и така да се тълкува, но това вече трябва да го видим предвид ситуациите, които ще се случат по-нататък. При всички случаи с този ход, така Борисов показва, че може да отиграва и да прави едни мнозинства в движение, нали? Както се казва, тезата за плаващите мнозинства беше официално обявена от ГЕРБ. Да, но не обича да му напомнят за близките му отношения с Атака и се струва, ми се струва, че беше в дълъг обяснителен режим по време на предишното правителство, когато Атака беше доста по-активна. Но сега... Днес чух за златния пръст отново. Но сега може да излезе със следната теза. Очаквани доклад на Европейската комисия януари месец. Освен това, той ще може да излезе, да се потупа и да каже, ми в крайна сметка какво искахте. Ето отново аз трябваше да се намеся, осигурих каквото трябва. Това е сигурно. На каква легендира е позата на Атака, която според мен няма никакъв интерес от това да осигурява благоприятен доклад от Европейската комисия, тъй като тя има сериозни въпросителни изобщо около членство ни в Европейския съюз. Така е, но поглеждайки така от другата страна на всъщност съвсем самотни в изолацията си с НЕТО, останаха само БСП. Изведнъж всички парламентарно представени партии, т.е. 7 политически сили в този парламент, плюс няколко независими, се оказаха, че са за Европа, за европейското, нали, за прокламираните европейски ценности и за най-голяма изненада, нали, на всички и Атака. Независимо как е била заставена или принудена да играе, но БСП всъщност се оказаха в една ретроградна роля. Защото АБВ, нали, до някъде показаха, нали, техният лидер обяви преди това, че един от тях ще гласува за, останалите ще гласуват въздържал. Да, нещо малко беше като в ролята на Ахмед Доган и онова гласувал се въздържал, което трябваше да прати някакъв символ. В случая по-скоро АБВ се пообесцениха сега с това гласуване, но въпрос е за Борисов доколко удобно това Атака да му осигурява кворума. Аз мисля, че той досега е показал, че може да отиграва доста добре всяка една ситуация и едва ли подкрепата на Атака ще го затрудни и сега. Смятате ли, че тази метаморфоза днес около промените в Конституцията ще бъде част от предизборната кампания, която започва? Ще се налага ли някой да се обяснява пред избирателите си какво е направил?
и ще трябва ли някой да обяснява как може да наричаш едни промени на работещи, но ги подкрепяш в опит да ги направиш работещи, което след малко с другия събеседник, с който ще коментираме съдебния аспект, ще му обърнем внимание, защо възможно ли е радикална промяна на промените в Конституцията между второ и трето четене. Това винаги би могло да се получи в следната ситуация, така както Реформаторския блок са една, образно казано, значка на ревара на Борисов за пред Европа. Националистите винаги отиват на ревара във вътрешно-партийния живот и в отношенията вътре в страната. Няма какво да се лъжим. Една голяма част от хората споделят, дори да не гласуват за Атака, те споделят част от възгледите на Атака и малко национализъм отива. Но не нали този, който той вече си има от Патриотичния фронт. Един такъв национализъм малко с прокремълска, проруска оценка и никой няма да му се разсърди за това в хода на кампанията. Добре, прогнозата ви за след това, защото в един момент еуфорията от днешните 184 гласа ще се изпари, когато ще започне дебата по детайлите, където става ясно, че повечето от политическите партии, отвъд ГЕРБ и реформаторите, имат възражения. Нагоре или надолу ще се движи промяната в Конституцията? Това, честно казано, ми е трудно да прогнозирам, но все пак мисля... Явор Нотев днеска е запитан на въпрос защо Атака е гласувала промените. Каза, ами ние ги гласувахме, защото искаме и второто и третото четене да се случи много бързо. Ако това показва едно, как да кажа, нали, това, че Атака просто осигурява едни гласове, нали, оттам нататък дига ръце, не я интересува, нали, какво значи. При всички случаи ще има много договорки, но мисля, че трябва да изчакаме местните избори и резултатите от тях, съвсем, за да се планира каквото и да било. Ако следваме процедурата и правилата, не би трябвало. Би трябвало това гласуване да се случи преди местните избори. Да. Тогава? Ами тогава, значи, има неща, които са договорени, които все още са зад кулисите и ние не ги знаем. Няма новина в това, което казвате в момента. Благодаря ви, Емилия Милчева. Коментирахме политически аспект на промените в Конституцията, защото, както стана ясно с появата на премиера Борисов тази сутрин, той, между другото, не ходи дори заради бюджета на държавата в парламента. Те получиха своята политическа окраска. Продължаваме след малко с Иванка Иванова от Отворено общество. Ще ги бъде ли промените в Конституцията? Ако приемам, че политиците са искрени, когато казват, че правят съдебната реформа за гражданите, имат ли основания гражданите да се радват от новото тематично конституционно мнозинство, питам Иванка Иванова, моята събеседничка от правната програма на Отворено общество. Госпожо Иванова, да призная в началото, аз бях изненадана и мислих, че по-скоро днес ще говорим за дългата процедура на промените в Конституцията. Сега сме в краткия вариант. Струва ми се, че все още има варианти или поне изказването на господин Местан дава възможност за допълнително отлагане, но с оглед на това, че мисля, че доминира едно оптимистично такова настроение, от процедурна гледна точка с 184 депутати, промените в Конституцията могат да бъдат гласувани до петък. Конституцията в този вид, каза, в който бяха приети днес, да, или в този вид, по-редуциран вариант? В този вид, в който бяха приети днес, да. Много е спорно дали между първо и второ четене могат да бъдат правени изобщо сериозни промени. Но могат да отпадат текстове или да бъдат отлагани по по-бавната процедура? Като, например, този, който е спорен за квотното отношение? Боя се, че по-бавната вече не е опция, защото по Конституцията казва първото гласуване да мине с мнозинство над определен брой, а те днеска го покриха, което означава, че следващото четене може да бъде на практика и утре. Не, има 7 дни, които дават правилата за ремонт на Конституцията, за да се внасят предложения, така че да кажем, че имаме седмица време. Но вие чухте изявленията днес и те бяха свързани с продължаващите критики към квотите. Даже включително имаше един момент, който се заговори, че ДПС няма да подкрепи именно защото не иска промяна, която дава превес на политическата прокурорска квота, така да я нарека, над магистратската. Притеснението на господин Месан има много сериозно основание наистина, но то може да бъде решено и без промени в текстовете, които се обсъждат в момента в Народното събрание. Ако има политически сили и ДПС заявява, че е такава, които са автентично притеснени от факта, че в прокурорската колегия
парламентарната квота остава с един човек над квотата, която е избрана от самите прокурори и следователи и се притесняват, че това ще окаже влияние върху независимостта на прокуратурата. Най-простият начин това нещо да бъде разрешено е като на парламентарната квота започнат най-после народните представители да гледат като на един вид обществена квота и да обвържат своя избор в тази квота или с едно категорично становище на общите събрания на прокурорите и следователите, че те биха подкрепили тези колеги да бъдат избрани от парламентарната квота. Ако си спомнете, такъв вариант беше обсъждан за съдийската колегия. Така. На общото събрание прокурорите могат да изберат 4 свои представители, които да станат автоматично членове на Висшия съдебен съвет от квотата, която е резервирана за самите прокурори и могат да изберат още 7 или 8 души, които смятат за достойни и от които парламента да ограничи своя избор, когато упражнява правото си да избере. Въпросът е дали виждаме в този това колебание, в този спор, наистина загрижено за независимостта на прокуратурата или просто виждаме пореден опит да бъде отложена каквато и да е реформа. Защото си мислех теоретично, ако на второ четене 180 гласа събере само новите правомощия на инспектората и разделянето на Висшия съдебен съвет на две колегии, а не събере мнозинство новата формула, по която да се конституира Висшия съдебен съвет, какво сме направили всъщност? Ами, едно голямо нищо. До някъде има право песимистичния прочит на това, което казвате. Бих приела, че загрижеността на ДПС за независимостта на прокурорите е реална. Ако не беше споменато от господин Местан думата израза Велико народно събрание, според мен в момента всеки, който използва фигурата Велико народно събрание, просто търси универсалния начин да не реши в момента проблема, да не бъдат гласувани в момента промените в Конституцията и те да бъдат отложени за едно бъдещо несигурно, да не каже и невъзможно събитие. Ние видяхме през целия разговор за конституционните промени, че имаше едно непрекъснато отлагане във времето, бавене на топката, а специално ДПС вече нямат основания да искат още едно отлагане, защото ако си спомнете, след като беше внесен първия законопроект за промени, питане до конституционния съд. Те поискаха питане и края на юли месец беше внесен такъв вариант, къвто те казаха, че биха подкрепили. Гласували са за в Временната парламентарна комисия. От тук насетне да говорим за нови промени, вкарване на нов институционален играч в разговора, каквото е предложението за Велико народно събрание, е просто, според мен, несериозно и дълбоко безотговорно. Атака на вас как ви се струва, понеже говорихте за загрижеността и искреността на ДПС? Тази внезапна желание на Атака да помогне да се подобрят неработещите според тях промени в Конституцията? Вижте, съгласна съм, че от определена политологическа гледна точка има проблем с това двете националистически партии, които имаме в Народното събрание, да гласуват заедно с ДПС за промени в Конституцията. Да, има. Особеност, да. И двете гласуваха. Но като си помислите да имаме две националистически партии, вече си е достатъчно сложно и си е оксиморон само по себе си. При тая фрагментирана структура на Народното събрание с 8 политически сили, голямата част от които коалиции сами по себе си, беше ясно, че неизбежно ще се стигнат до такива гласувания, които изглеждат странно от политологическа гледна точка. Но от гледна точка на обществените очаквания за реална промяна в съдебната власт, които са не просто очаквания на българските граждани, те са императив на нашата европейска интеграция, защото ще ви припомня, че ние трябваше да станем членки на Шенген 2010 година и вече пета година не сме заради проблемите в съдебната част. И при едни промени, които от експертна гледна точка са безспорни, т.е. от експертна гледна точка няма какво да се каже за тези промени в Конституцията. Те са абсолютния минимум на абсолютния минимум, но е крайно наложително сега да се случат. Според мен можем да се надяваме, че политическите сили са гласували с едно реално чувство на отговорност пред българските граждани. Това, което преди време каза правосъдния министър, в момента не е модерно да си опозиция на съдебната реформа. Обаче, като казахте Шенген от известно време не е това, което е. Ние виждаме
граничен контрол на досега свободните граници. Дали можем да чукаме на тази врата с тези промени в Конституцията сега? Аз смятам, че е несъмнен интерес национален за България да бъде част от шенгенското пространство. Това, което виждаме в момента с временно вдигане на границите на някои от държавите членки, във връзка с потока на бежанци, е временно състояние и никой не оспорва несъмнената полза. От гледна точка на разследване на престъпността, германците направиха едно много интересно изследване. След влизането в сила на шенгенската информационна система, те разкриват 2/3 повече откраднати автомобили. Дори като го погледнете от гледна точка на ефективността на нашата наказателно-правна система, когато всички основни съобщения за извършени у нас големи престъпления идват по линия на партньорство с нашите със служби от други държави, мисля, че за никой не би трябвало да има съмнение, това за Шенген, това е важно. Но на обикновения гражданин за него сега е важно да научи защо тези промени в Конституцията, на които ние отделяме толкова много внимание, политиците също така, политическо и може би експертно внимание, какво ще промени тяхното отношение към съдебната система, как ще промени доверието им, защо за тях трябва да е важно как изглежда Висшия съдебен съвет. Те искат бърз процес, искат тежки наказания, искат справедливост всеки от мястото, от което я иска. Вижте, ние се стремим да приличаме на един модел държави, които са едновременно пазарни икономики и развити демокрации. Такива са по-голяма част от държавите членки на Европейския съюз. При тях има институция, която отговаря за това споровете да бъдат решавани по мирен и спокоен път, и тая институция се казва съда. И основният принцип, който е възприет по отношение на тази институция, е, че страни в процеса, а прокуратурата е страна в процеса, тя повдига и поддържа обвинението, страни в процеса не могат да участват в решаването на кадровите въпроси на съдебната система. Съгласна съм изключително много с това, което е казал днеска министър Иванов пред Народното събрание. Въпросът е за кадрите. Дори по социалистическо време, основният начин, по който партията, комунистическата тогава е влияла върху съдебната система, е през кадровите въпроси. Партийните организации по места са давали становище за това, кой да бъде избран специално за прокурор. След 89-та година видяхме, че това влияние се разпадна. С разпадането на политическия спектър от две големи противоположни политически сили на множество малки политически партизанстващи субекти, това влияние допълнително деградира и в момента ние дори нямаме ясно политическо влияние върху кариерните развития в съдебната система. На запад от нас, в развитите демокрации, които са и истински пазарни икономики, прокурори не могат да участват в вземането на кадрови решения за назначаване на съдии и политическото влияние, ако бъде упражнявано, за него се носи ясна отговорност. Това са двата много прости принципи, които са заложени в промените в Конституцията, които са в момента на дневен ред в Народното събрание. И те ще донесат на българския гражданин какво? Ако се случат, ако сме в оптимистичния вариант, минават промените, на първо време ще донесат ясна гаранция за това, че съдът ще бъде независим от влиянието на прокуратурата и ще ограничат до някъде влиянието на политическата квота. Но когато казваме, че има и съдии, които стоят на бели покривки и водят нерегламентирани разговори, какви гаранции ще ни даде за самопочистването на самите общности, защото и това е въпроса, не се ли капсулират? Промяната в... Сега, първо, легендата за капсулацията е много тежка легенда. Аз такава идеологическа фигура съм виждала употребявана през 90-те години само в Русия и дълбоко съжалявам, че тя е преминала някакси в нашето интелектуално пространство. Ние нямаме исторически период в нашата история, в който да можем да кажем, ето това са 10 години, в които българският съд е бил независим. Пък какво остава тая реална независимост да се разшири до там, че да казваме, че е до толкова независим, та чак капсулован. Такава фигура в нашата история няма. Тези промени са само предпоставка за реално самоуправление на съдебната система и затова е много важно, освен промените в Конституцията, да минат и по-голяма част от тези промени, които са заложени в предложенията за промени в Закона за съдебната власт. Вие знаете, че януари месец тази година Народното събрание гласува цял комплекс от реформаторски мерки, които са събрани и обобщени в
в приятия вече вариант на актуализираната стратегия съдебна реформа, там, освен независимост на съда, има много сериозни гаранции за реално съдийско самоуправление. Ако това стане, ние ще можем да разчитаме, че съдиите през тая процедура, която в Холандия, например, се нарича контролирано кооптиране, самите те решават кои са най-добрите колеги юристи, които могат да влязат на съдийски позиции в системата и носят отговорност за това. Добре, дайте перспектива. Приемаме, че промените минават и кога можем да очакваме тази промяна в системата да се случи, защото това е отговор, на който политиците не искат да дадат. Не утре, след промените в Конституцията, внезапно съдът ще се буди независим. Не утре делата ще се гледат бързо, не утре прокуратурата няма да повдига поръчкови обвинения. Кога? Сега първо трябва да се каже, че тези промени са много частични сами по себе си. Тоест, да не очакваме. Те съдържат в един много минимален вариант това, което искаше първоначално Министерството на правосъдието да бъде предложено и което е заложено в самата актуализирана стратегия. В актуализираната стратегия има дори предложение за намаляване на парламентарната квота, което вече съм съгласна би изисквало малко по-различен законодателен орган, Велико народно събрание, например. Но категорична прогноза много ще зависи от това дали тези промени няма да бъдат спрени в Конституционния съд, защото процедурата все още не е изиграна до край. Да предположим, че успеят да минат преди местните избори, остава въпроса дали някоя от основните политически сили, която може да събере 50 депутата, няма да реши да пита Конституционния съд. Това стана с промените 2006-та. Там най-радикалният момент от тях падна след това с решение на Конституционния съд. След това, вероятно, ще трябва да се избере нов Висши съдебен съвет, който вече да започне да действа разделно. И понеже обещанието, че няма да се сменя този, значи говорим за от 2017-та нататък самите структурни промени, а после вече и ефект. Трябва да бъде задължително приета и поправката в закон на съдебната власт. Тя съдържа много и сериозни промени, които са вече които вече имат хоризонта много по-бързо. И които, между другото, няма нужда да гонят това мнозинство, за което ние толкова дълго говорим и се чудим, то ще се стопява или ще нараства. Благодаря ви, Иванка Иванова от Отворено общество, преди това и с Емилия Милчева от Юри Репорт. Коментирахме днешната новина от парламента. 184 депутата гласуваха за промени в Конституцията, но само на първо четене и с доста резерви. Какво ще се случва по пътя, ще следим.